О, каква молитва ще потрябва за мен! Прости ми гнусното убийство! Това не може! Аз съм във владение на всичко, за което го извърших! Кралица, честолюбие, корона! Так как човек ще бъде? Смекчи се! Като дете ме връсне, дано сполуча. Професоре, словата литват? Мисълта е тук! Слова без мисъл там са празенство.